Днес имаме пациентка, при която ще извършваме Renuvian в областта на корема. Както виждате, нашата пациентка е изключително физически подготвена, спортуваща и в много добра форма. Притеснява я това, че след ражданията се е получило едно отпускане на кожата. Виждате, кожата не е висяща, но е отпусната и при пациенти, които наистина държат на външния си вид и изключително много се поддържат, очевидно това е проблем. Нашата задача е да стегнем максимално кожата, за да прилепне добре и в последствие да не може да се отлепя така или като се наведе да не се набръчква. Все повече такива пациентки идват при нас, които са изключително поддържани в много добра физическа форма и дребните детайли ги притесняват. Тук говорим за пациентка с много развита мускулатура, съвсем нормално количество подкожна мазнина, но поради две бременности, две раждания, разпъването на кожата на корема, вече в около 40-те години вече кожата изглежда отпусната. Когато заема седнала позиция, тя се набръчква и това е нещо, което и се набива на очи, не изглежда добре в огледалото, когато се погледне и иска да коригира. За наша радост и за радост на нашите пациенти, ние разполагаме с най-иновативната техника, методика, която работи на базата на радиочестотната енергия и студеният газ хелий, така наречената хелиева плазма или студена плазма. Процедурата се казва Renuvian, позната още като J-плазма. Нашата цел е да приложим достатъчно количество радиочестотна енергия в подкожието, да стегнем подкожната съединителна тъкан, а оттам в последствие се развива дългосрочният ефект на стягане, опъване и изглаждане на кожата на повърхността. Процедурата е изключително работеща, имаме над 500 такива извършени вече за няколко години. Не случайно това е така иновативна методика, която много хирурзи започнаха да прилагат в ежедневната си практика. Обикновено я комбинираме с липосукция, но при пациентки като тази може да бъде приложена и самостоятелно. Тоест, без да трябва да евакуираме подкожни мазнини, само прилагаме радиочестотната енергия и стягаме подкожието и самата кожа с въпросният уред J-плазма или Renuvian. Това е операционна зала номер 1, където ще се извърши днес процедурата Renuvian за стягане на кожата на корема. FreeShape Clinic разполагаме с две операционни зали, оборудвани по последни медицински стандарти и пригодени за извършване на естетични интервенции, естетични операции в областта на
лицето, тялото, бюста. След като освободихме подкожието, вече можем да приложим самата процедура Renuvion. Ето това е накрайника на Renuvion. Виждате изключително тънък накрайник. Това са само 3 мм в дебелина. Съответно, този накрайник навлиза в подкожието и основната ни цел към момента е да се движим с определена скорост, за да доставим определено количество радиочестотна енергия на квадратен сантиметър. Съответно, под кожата и между мускулатурата има съединителна тъкан. Renuvion се движи, накрайника се движи между тази съединителна тъкан отдолу и на момента още студената плазма се свързва с тези съединително-тъканни повлекла, които заради мигновеното вдигане на висока температура за няколко стотни, веднага се контрахират или те се съкращават. Тоест, ние прилепваме кожата по-добре към подлежащата мускулатура още по време на самата интервенция. А както знаем, радиочестотата е много мощен стимулатор на колагенообразуването и доставяйки определено количество радиочестотна енергия, ние знаем, че тя ще накара клетките, които допреди време са произвеждали този колаген тип 1, да започнат отново да го произвеждат и обикновено в повече като количество от преди. Можете да видите, всъщност, ето това е плазмата, за която ви говоря. Тази плазма съкращава съединителната тъкан отдолу. Обработихме едната половина на корема, другата все още не. Можете да забележите, вече ми става трудно да отлепя кожата и да я повдигна нагоре. Докато от тази страна, където не сме работили, е доста по-отпусната. Това е само моментен ефект, но ни показва как процедурата адекватно действа за съкращението на тези тъкани в подкожието. И така, след около 40 минути оперативно време, под венозна анестезия, съвсем щадяща за нашата пациентка, ние сме готови с обработването на зоната на корема. Една изключително бърза и ефективна интервенция, Renuvion. Нашите пациенти са изключително доволни и обикновено след това се връщат и за други зони, които искат да видят по-стегната кожа.